Луис, първо, добре дошъл в България. Не си за първи път тук. Със сигурност имаш добри спомени от матча с ЦСКА. В интерес на истината няма много спомени, защото беше преди много време, но помня, че беше много студено. Вчера гледахме видео този матч. Наистина беше преди много време, а ние останахме тук само 2 дни и нямаше как да правим много неща в София. Имаш много добри спомени от Балканите. Играл си в Панатинайкос, естествено финала в Истанбул. Как се чувстваш в този регион? Много добре. Тук има много фенове на Ливърпул и Барселона. Всеки път, когато съм тук, усещам невероятна подкрепа. Вчера бях тук, днес очаквам да се срещна с феновете и да се снимаме с красавицата. Какво мислиш за Ливърпул сега с Клоп? Мисля, че отбор израсна много. Виждате, че играят по различен начин, играчите имат самочувствие, постигнаха добри резултати. Близо са до четвърто място, което беше главната цел в началото на сезона. Близо са и се надявам да продължават с доброто си представане, но няма да е лесно, защото в момента лигата е пълна с добри противници и разпечели четвъртото място няма да е лесно. Но съм сигурен, че ще успеят и отново ще има мачове от Шампионската лига на Анфилд. Ако те питаме за български футболисти, съм сигурен, че ще ми кажеш за Стоичков, но ние имаме и Барбатов, Стилян Петров, Мартин Петров. Да, Мартин Петров. Барбатов е един от най-добрите нападатели, игра в премиер лигата. Мисля, че е фантастичен играч. Естествено, мисля, че Стоичков е най-добрия. Гледах го, когато бях дете в Барселона и той беше една от звездите, на които всеки искаше да прилича, когато стане футболист и да се доближи до тях. Да не забравяме и за Любослав Пенев в Атлетико Мадрид. Какво мислиш за българския футбол като цяло? Имате няколко момчета в Русия, които трябва да продължат да се развиват. Младите трябва да работят, да играят повече, защото те имат качествата и имат и базите да се развиват. Трябва да искат да поддържават на играчи като Барбатов, от които се учат и съм сигурен, че в бъдеще ще има още добри футболисти от тук. Какво мислиш относно това да играеш в Индия? Какво е чувството? Различна страна, футбол не е главният спорт там. Знаем, че това е крикета и феновете са луди по него. Мисля обаче, че играта се развива там. Феновете свикват с него, но има какво да се направи, за да се развие повече. Важно е да се работи с младите, да се направят бази, защото няма много терени, на които да се тренира. Все пак се работи по въпроса. Правят се академии, тренировъчни бази и съм сигурен, че сред тези над 1 милиард души ще се появи следващия месец. Накрая, какво би искал да кажеш на твоите фенове, на феновете на Ливърпул и на тези, които те гледат в момента? Благодаря за това интервю, благодаря за хубавите години и да продължава да подкрепят Ливърпул и ще очаквам да се видим, когато дойдат да видят купата.